Да, мъча. Я не го пари. Мамешката му реба и шо да реба такива болки, що му направил, че никакъв път оперка не може да го улучи. То не се знае на къде ще падне. Аз не знам кой става кола, ама аз се преместих отзад, защото точно това отгоре ме притеснява много. Да. Бензин няма. Има, бе. Ма това какво правиш сега с това? Видео. Снимаш си. Да. Ще го пуснем и как? И 112 отдей, звъним половин час, никой не дига. Никой не е бава да дига. Те са имат много, като говорят постоянно, то дава свободно, ама те не могат да дигнат, защото... Ето той е един човек ли? Не. За цяла България. Не. А те са по региони. Ти звъниш на 112, ама те тук звъниш на региона, не звъниш в София, примерно. Не могат да смогнат.